Политическа партия Възраждане представи кандидатите си за кмет и общински съветници в Кърджали в борбата за кметския стол. От партията са гласували доверие на юриста Даниела Петрова. Това е човек, който има богат професионален опит в своята сфера. Човек, на който целият му род, поколения назад, са били част от историята на града. Участвали са в изграждането на град Кърджали. Като за начало ще насоча всички усилия в посока изграждане на обходен път на град Кърджали. Това е мащабен проект, изискващ време и сериозен финансов ресурс, но е от съществено значение за община Кърджали и нейните жители. Наясно съм, че 4 години няма да са достатъчни, но смятам да вложа максимални сили в реализацията на този проект. Петрова посочи и други свои приоритети. Реконструкцията и рехабилитацията на пътната мрежа, както в града, така и в населените места в общината, чистотата, поддържането на спортната инфраструктура и зелените площи. Юристът ще е и водач на листата на Възраждане. На второ място е председателя на партията в Кърджали Анета Георгиева. Ние като кандидати и като общински съветници ще работим изцяло за това гласът на гражданите на Кърджали да бъде чут. Защото според мен липсва една комуникация между общинска администрация, общински съвет и гражданите. Листата за общински съветници е съставена от 8 души. Партията ще участва със свои листи в още 5 общини в областта.